Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Мартин Литов се интересува от това дали Порше вече са се отказали напълно от идеята да участват в Формула 1 или търсят някакви варианти за участие в първенството. Доколкото ми е известно, практически преговорите в тази посока са приключили. Нито Дорилтън и Уилямс са склонни да сключат онази сделка, която стана единствено възможната за тях след прекъсването на преговорите с Red Bull, покупка на Алфа Таури или Торо Росо, или както до година ще се казва отбора, също не изглежда вече съвсем реалистичен проект, още повече, че те ще се местят по-близо до Red Bull. Знаете, там отношенията се влушиха страшно много, след като преговорите не се получиха. Така че, честно казано, аз не виждам път, по който Порше в така обозримо бъдеще отново може да участва в Формула 1. Истината е тази, че Порше в миналото, примерно великия сезон 84-та година, за който в последния брой на списанието ни специално сме се върнали, вече по случай нашата така годишнина от създаването на списанието, тогавашният мотор на Порше, който беше нещо забележително, пак беше платено от Такоер. Той не беше на Порше, за да участват във Формула 1. Беше като нещо, като външна поръчка и те не бяха толкова ангажирани. След това ефекта беше много добър за тях, но инвестициите не бяха толкова големи и е много трудно за компания, която сега вече и на борсата, която се развива много добре, финансово изведнъж да извади някакви колосални средства, за да участва във Формула 1. Не мисля, че те имат и подобна необходимост от такова участие. Вече при така създалите се обстоятелства, концерна Volkswagen ще бъде представен от Audi, които пък работят изключително активно за това да направят настоящия отбор на Заубер една от силите във Формула 1 след 2026-27 година и нататък. Така бих отговорил на този въпрос. Да, за съжаление, Porsche повече ще насочи обаче усилия вече във Формула Е, където ще показват електрическите технологии, които имат. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.